Какво става, хора? Аз съм Стефи и днес ще изтеглим двамата печеливши от giveaway по случай 200 абоната. Днес ще спечелят двама човека. Първия ще спечели реклама, а втория ще спечели банер. С мен е Христо Беги, който ще прави банера. За това, който спечели банер, да се напише скайпа долу в коментарите и естествено процедурата е такава. Аз му пращам покана, той приема и естествено се казва какво иска да има на банера. Да видим първия победител, кой е първият победител, а това е Император FX, запис и в Photoshop правиш банери. Добре. Честито на Император FX, той печели реклама, за това. Нека да видим втория човек, а това е The Ice Boy TBB. Ще започнеш ли парите на необърнат въпрос да спечеля. Това е май unturned, не знам точно, но честито на The Ice Boy TBB и Император FX, вие печелите. The Ice Boy печели банер, затова може да сложиш... Аз имам скайпа, да, затова още по-добре. Надявам се да няма сърдите, ще има още такива giveaway. За 300 абоната ще има giveaway, но естествено с различни награди, затова да. Надявам се отново да няма сърдити. Това беше от мен, аз бях Стефи, до скоро.